бъг във всички в Roblox. Още малко. Вижте, дори пусна камера в болница. Така че внимайте от този хакер, още малко си ви бъгне. Кажете от коя държава сте швабокил? Не казвайте и как се казвате в Roblox, защото този бъгна. Ще ме бъгне. Ще ми бъгна, не ми пука. Айде сега, атомната бомба под земята. Гледайте какво става. Атомната бомба под земята, добре. Той хакер пусни камерата от болницата пак. Защо пък? Не. Виж, от болницата кадъри. Човек. Ето 224. Ама това,